Българската военна индустрия трябва да стане част от европейската отбранителна индустриална база. Така коментира пред телевизия Европа военният експерт Тодор Тагарев проекта за производство и поддръжка на бойна техника в България. Идеята е част от общия проект за модернизация на армията, който ще влезе в дневния ред на Министерски съвет в сряда. Нашата индустрия трябва да бъде включена по някакъв начин, но целта не би трябвало да бъде просто нашата индустрия да работи нещо. Целта, която трябва да си поставим, е нашата индустрия да стане част от европейската евроатлантическа отбранителна технологична индустриална база. Ние да имаме капацитет, за да може сами да си поддържаме и не просто да е по-ефтино. По идея винаги ще бъде по-ефтино, ако тук на място се прави поддръжката, но и да имаме и гарантирана поддръжка в някаква по-сложна ситуация. Някаква кризисна обстановка, не чакаш някой да ти донесе резервни части от другаде, ами сам си ги произвеждаш, сам правиш ремонти и така нататък. Според Тагарев, реализацията и на двата проекта за модернизация на армията ще отнемат поне 5 години, ако те не бъдат спряни преждевременно, както се случи с процедурата по закупуване на нов боен самолет. Военният експерт е на мнение, че основната причина днес да нямаме в арсенала си още един изтребител е неяснотата какви качества трябва да има машината, която закупуваме. Друг проблем, довел до нуждата от рестартиране на процедурата, е управлението на проекта, воден от бившия командир на военно-въздушните сили и настоящ президент Румен Радев. Ние бяхме свидетели на една, бих я нарекал даже хиперконцентрация на правомощия в един орган, ръководен от експертна фигура, каквато е командира на военно-въздушните сили, който сам по себе си не носи политическа отговорност. Няма такава концентрация в страни, които имат добро управление на такива проекти за основни видове въоръжения.